Здравейте, уважаеми зрители! Гост в студиото ни днес е Светлана Савова от VNTOL или V+OL. Здравейте! Точно така, здравейте! Много ви благодаря, че отделихте време да отговорите на нашите въпроси. За мен е удоволствие. Преминавам направо към въпросите и първият от тях е това доколко в съвременните организации трябва да има връзка и трябва да бъдат обвързани всъщност управлението на бизнес процесите и корпоративната комуникация. Знаете ли, аз, така мислейки по тази тема, иска да споделя следното. Принципно ние, работещите в комуникациите, имаме едно усещане, че нашата професия не е достатъчно оценена, не е достатъчно призната и така нататък. И винаги съм се питала защо това е така. Моят отговор е, че всеки от нас има грижа за това по какъв начин върши работата си и по какъв начин добавя стойност към партньорството с клиенти, сектори и така нататък. Тоест, за да бъдем полезни и за да има смисъл от това, което правим и за да сядаме на масата с борд мембърите и с топ менеджмента на една компания, при всички положения трябва да нашата работа да бъде свързана с бизнес процесите, с бизнес стратегията на една компания. Това на времето не беше така. Сега все повече се налага, защото иначе са просто думи. Нали? А тези думи трябва да носят някакъв смисъл, бизнес смисъл за нашите клиенти и партньори. Пък и това на нас ще ни даде повече, как да кажа, сила, смисъл, удовлетворение, ако щете. Смятам, че нашата професия би трябвало да бъде на същото ниво на експертиза, като един добър адвокат, един добър финансов консултант. Тези три специалности трябва да са пряко свързани с бизнеса на една компания. Така мисля. Особено в 21 век. Особено в 21 век. Тоест, да разбирам, че вие заставате твърдо зад идеята, че комуникационната функция в една организация, управлението на комуникацията в една организация трябва да бъде, може би как да го наречем, може би можем да кажем, че това не е изпълнителска функция вече, не е executive function, просто да ни се казва какво да правим, а трябва поне мнението ни да се чува по отношение на стратегическото планиране. Ето, стратегическо, да. Изобщо стратегия е ключова дума, която аз много-много харесвам. Даже си спомним тук един разговор с Алистър Кембъл, който имах удоволствието да срещна в София. Алистър Кембъл, комуникационният съветник на Тони Блер, много често наричан спин доктор. Той обаче казва, че всъщност той не спинва нищо, той просто общува и прави комуникация със стратегия. Тоест, стратегията е изключително важна за целият процес. Няма как двете неща да бъдат откъснати един път и втори път. Ако ние като професионалисти работим и слагаме в центъра стратегията, тогава няма да имаме просто изпълнителска функция, ще имаме консултантска функция, която наистина пак на нас ни добавя повече сила и смисъл и съответно на сектора, компанията, в която работим също, за която работим. Можем ли да кажем, че по някакъв начин стратегическото планиране и улеснява нашата работа, защото ни дава възможност, дава ни повече предвидимост, доколкото може да има такава в сектора на комуникациите? Ами аз мятам, че освен, че дава предвидимост, тя дава карта, начертава карта. Без такава стратегия накъде вървиш. Нали, всичко друго е тактика, те са стъпки, ама защо ги подбираш тези стъпки? Защо така изглеждат те? Трябва да имаш отговор на този въпрос и когато се чудиш на къде да поемеш, ако имаш ясна стратегия, обръщаш се към нея като Библия и си подреждаш деня, проекта. До стратегия ще сложи дългосрочност. Нали? Защото една стратегия не може да бъде супер. Не можем да направим стратегия за следващия един месец, при положение, че да. Да, по-добре е да знаеш къде искаш да стигнеш, за да подредиш и стратегията, и стъпките, и да можеш да мериш резултати. Значи, ако не знаеш точно на къде се стремиш и каква ти е стратегията, как преценяваш в правилна посока ли вървиш? Да, това е много добър въпрос.
На мен обаче ми се ще да обърна внимание на това, доколко това се случва в България, т.е. доколко наистина комуникационната функция е стратегическа функция за организациите в България. Дали вече сме еволюирали до там или вървим в тази посока с бързи темпове, с бавни крачки, две напред, една назад, нещо така. Ами аз винаги съм така оптимистично настроена и смятам, че вървим в тая посока. Затова обикновено казвам, че е много хубаво, ако има силни играчи на пазара, конкуренти в нашия случай, които да дърпат развитието на пазара, защото имайте предвид, че освен всичко ние имаме образователна роля за нашите клиенти много често. И когато тази образователна роля нали, показва какъв е смисъл от нас, от нашата професия и така нататък, смятам, че точно този процес, за който вие говорите, за този етап, ще стигнем по-бързо. Но ние имаме много активна роля, нали, понеже обикновено много обичаме да казваме всичко е извън нас, не е в нас, напротив. Ние имаме роля, това е в нашите ръце. Това трябва ние да го направим също. Ще ти позволя в такъв случай един допълващ въпрос. Mm-hmm. Има ли известно подценяване от страна на комуникационните експерти в България, говорим за масовия случай, към техния собствен труд, към тяхното собствено, към стратегическия им принос, към необходимостта от такъв, да кажем? Ами, той като се огледал тук, ако виждаш един по-изкривен образ, няма как да си много удовлетворен и доволен. Пък този огледалото обикновено е другата страна. Нали, партньорите, клиента ти. Много е мотивиращо, като видиш, че с клиента си работиш в един екип и той те слуша. За да те слуша обаче, вероятно трябва да кажеш нещо умно. И тук ще се върна на темата, че пак имаме роля за това да сме образовани достатъчно, достатъчно информирани, подготвени за сектора, за който работим и смели да питаме. Няма нищо лошо да започнеш един проект, без да знаеш в детайл сектора, но сядайки на маса с клиента си, можеш да зададеш всякакви въпроси. Трябва да си смел да го правиш и да си спокоен, защото само така в крайна сметка има някакъв резултат. Положителен, с двете страни. Положителен, да. Това е важното. И удовлетворителен също. Да. Добре, няма как да не попитам. Последната година и половина пандемията, коронавируса е неизменна част от обществения дневен ред. Как се отрази коронавируса на комуникационния сектор в България? Ами, сега той комуникационния сектор е част от всичко, нали? Знаем всички как се отрази това да си в тотално неизвестна ситуация, абсолютна липса на контрол. Не знаеш как ще изглежда следващия ти ден и така нататък. Тоест всичко това води до притеснение, несигурност, тревожност, ако щете. В моменти на тревожност обаче, според мен комуникацията, общуването, даже в този случай по-точната дума, може много да помогне. Защото през разговор, правилно подредени думи и правилна история, можеш да вкараш спокойствие, да дадеш някаква перспектива, колкото ни ясна да е тя. В същото време можеш да вкараш и много притеснение, така че според мен ситуацията с коронавируса показа, че от комуникациите, от общуването има много смисъл, нали, във всякакви сфери, има много смисъл, но е, вдига и въпроса как се прави това общуване, колко е емпатично, колко е честно, колко е навременно. Давам ви пример, значи първите неща, които нашата компания, нашата агенция трябваше да направи за клиентите, беше точно да помогнем с това как се коментира, как се казва на служителите вътрешно, че има първи случай на заразен. Нали? Това са елементарни неща, но думите в този случай и начинът по който се поднася тази информация беше изключително важен. Тоест, ние правихме survival kit за правилна комуникация в една компания. Не знам дали отговорих на въпроса, ама... Един вид, да, не, отговорихте и то доста изчерпателно.
един вид, вие сте направили подготовка за такава кризисна ситуация, която е с много висок процент риск, реално погледнато, особено точно в пика на пандемията, наистина това беше нещо, което... Точно така. Така че, да, смятам, че се отрази също така и в какви инструменти и канали ползваш. Нали, това също много така бърз темп на промяна, не само при нас. Наложи се да ставаш магнетичен говорител през Skype, през Zoom, през Teams. Нали? Който коренно променя. Да. Изключва много възможности за влияние. Трябва да си просто много добър в това да се опиташ да се преместиш в различни обувки и пак да бъдеш силен. Интересно беше. Добре, станаха ли по-дигитални комуникациите вследствие на коронавируса? А, категорично. Категорично. Мато това е за щастие. Нали, аз смятам, че изобщо дигитализацията направи скокове напред. И у нея скорост, която ни се искаше да видим, стана ясно, че може. Ако може само да се запази същата скорост за по-нататъка, така че да, абсолютно. Но това, че станаха дигитални повече комуникациите, отваря друг въпрос. Отговорността на този, който комуникира през дигитални канали, как го прави, как използва езика, каква информация транслира, и дали информира или дезинформира. Ключ голям. Добре. Като си говорим за информация и дезинформация, ще ми се да задам въпрос по отношение на сериозни предизвикателства пред корпоративните комуникации в България като цяло. Дезинформацията може би е едно от тях. Да, така е. Имаме ли инструментите да се борим с нея, да се справим с това предизвикателство? Аз сега ще ви споделя нещо, което смятам, че в един момент ще го реализираме като агенция. Ние преди 2 години стартирахме с една наша си вътрешна кампания, която бяхме нарекли думите имат значение. Защото си казахме, че това беше по повод наша годишнина, не е интересно колко години ставаш, но какво си научил и от този опит, как ще го вкараш в някаква полезност. Тази програма думите имат значение беше насочена в мислите ни, още не сме го реализирали, но ще го направим, да помогнем на хората, които са в университета, например, и ще станат малко след това мултипликатори на информация, изобщо ще работят с тази информация, да ценят думите, да ценят тяхното значение, да го разбират, да ценят своята образованост и да инвестират много там, защото те имат голяма отговорност. И всъщност смятам, че дезинформацията, освен, разбира се, поведението на медиите, това са едни дълги теми, сигурно съм, че сте го обсъждали вече в предишните разговори, смятам, че трябва да се тръгне от онези, които в момента учат общуване, учат комуникации. И пак имаме роля ние, защото ние сме практици и е хубаво да помогнем на тези млади хора, да си осъзнаят ролята. Тя дава сила. Наистина, смятам така. Добре. Какви други предизвикателства можем да посочим пред корпоративния сектор в България, освен борбата с дезинформация, фалшиви новини? Ами, понякога това корпоративно говорене, което за широката аудитория или за аудиторията, към която е насочена, е насочено, не е много ясно, е проблем. Защото нямаш много време да кажеш това, което искаш да кажеш и ако пропуснеш момента да бъдеш разбран, губиш много. Така че, първо, начинът по който се говори, простотата на изказ, мисълта да избягаш от жаргона и да го направиш лесно разбираемо, изглежда много просто, но всъщност не, и това е едно от големите предизвикателства. Защото в крайна сметка ти съществуваш, защото някой те потребява. Ако този някой, който те потребява, не те разбира, шанса да се разминете е голям.
Ако мога да продължа един така академичен термин, като прочит на това, което описвате, то хуманизирането на корпорациите е проблем за комуникационната практика отдавна. Но може би сега значението му нараства, така ли е? Така мисля, абсолютно да. И защо нараства според мен? Значи, освен външното говорене, много неща се случват вътре в една компания. И ако тази комуникация и общуване вътре в компанията не е честно, приземено, с емпатия, както казвам, защото тази дума в последните 2 години стана изключително важна, ма не като дума, ами като смисъл, и ако може да се пълни с това, ще още по-хубаво, е важно хората в една компания да общуват много откровено един с друг и да се научат по същия начин този тон на общуване да го предават навън. И според мен тук има грижа пак всеки, но може би онези, които оформят мнението, неформалните лидери в една компания имат основна роля, средният менеджмент има също много-много важна роля и така нататък. И другото важно нещо според мен, и тук пак ще дам пример с нещо, което ние правим, да обвържеш комуникацията с психическото здраве и отговор на въпроса какво се случва в главите на хората последните 2 години, как можем да бъдем полезни, не просто с стандартните инструменти. Тоест, нещо, което смятам, че все по-голямо значение ще има. Има в момента, но ще продължи да има за и за бъдеще. Добре, като говорим за стандартни така, подходи, традиционни подходи, има една, поне в теорията, има една така ясна разграничителна линия между корпоративни комуникации и маркетингови комуникации. Необходим ли е обаче интегриран подход към тези две дисциплини според вас в една съвременна организация и можем ли наистина ясно да ги разграничим в практиката, както така ние теоретиците си позволяваме да правим? На въпроса дали можем да си позволим да ги разделяме, според мен не. Защото просто в крайна сметка това е съвместна работа и това говорене то е комбинация от усилията на едната практика на другата практика. Аз ще добавя тук и HR практиката. И най-доброто нещо, което можем да направим е да имаме възможността да работим съвместно, да знаем какво правим, например, ние в комуникации, какво прави маркетинг отдела, какво прави HR отдела, за да се сгуби механизма по възможно най-добър начин, за да работи здраво. Да има синергия. Да има синергия. Пак такава дума като клише, но това е вярно. Значи, иначе губиш усилия, не си толкова ефективен. Ако си вложил усилия в едното, пък не си го съчетал с другото, просто губиш от ефективността на общото, което можеш да постигнеш. Споменахте HR департамента като също част от такъв тип стратегическа координация, да я наречем. Да. В една организация, какво е значението на вътрешните публики, особено в по-големите организации към днешна дата? Аз смятам, че огромно. Окей. няма да спора до тук, да е огромно, защото пак една компания се прави от хората, които работят в нея, нали? И ако ти не обърнеш внимание на тези хора, които правят бранда ти всеки ден, нали? Всеки божи ден, и в работно време, извън работно време, грешиш много, защото нали, пак е клише, че всеки е медия, то е вярно, нали? Но когато бранда, много модерно в момента се употребява employer brand, дано и това да се пълни с съдържание. Когато бранда не се погрижи за вътрешната аудитория, хората или се мотивират, или се демотивират и съответно същото усещане изкарват навън. Не може да си позволим това да го направим. А пък и сега, с това, че много големи компании работят в хибриден модел, home office, присъствие в офис,
още по-голямо предизвикателство за това как общуваш с тези хора и как ги мотивираш и как ги привличаш към себе си най-общо. Да, това очевидно е, тъй като това е тема, която малко или много изкочи в някои предишни разговори. Сигурна съм, да. На проекта. Много ми е любопитно да чуем вашето мнение. По-сложно ли става за комуникационните експерти и за HR-ите да подпомогнат процеса на самоидентификация с работодателя? Ако се върнем години назад, нали, с работата от 9 до 5 в офиса, т.е. ние сме в едно пространство, знаем, че сме част от този екип, докато сега вече година и половина след старта на пандемията има хора, които са дигитално назначени, работят от вкъщи, т.е. те много рядко стигат до офиса изобщо. По-трудно ли става за тези хора да се идентифицират с работодателя? Категорично. Ама това е голямо предизвикателство за работодателите и за подхода, който те ще приложат да намерят правилния път към тези хора, които действително някои от тях буквално ти си виждал само през екран. Дори не са идвали в офиса да се вземат, например, компютър или нещо такова, а работят със собствена техника. Все едно, нямаш никакъв човешки такъв личен контакт. Така че излиза на преден план ролята на и качествата на лидерите на екипи. Нали, това са други качества, категорично други качества. Как ги мотивираш тези хора, през какви инструменти ги мотивираш, ти колко си мотивиран, защото сега просто нямаш време да се направиш на нещо друго. Ти трябва да си много автентичен и честен, така че много е трудно предизвикателство, но според мен е добра новина, защото като има предизвикателство, човек се стреми да намери решение и шанса да го намери, когато е протиснат от обстоятелствата, според мен е по-голям. Така че да. Да, като сме притиснати, нямаме избор, ние трябва да реагираме. Да. В контекста на тази идея за автентичност, на бранда, на организацията, важно ли според вас една съвременна организация, един съвременен бранд да участва в дебати по обществено значими теми, дори когато тези теми могат да бъдат, как да кажа, по-противоречиви, нееднозначно прети в обществото? Говоря за теми като борба с климатичните промени, ваксините очевидно са нещо, което разделя малко и много нашата общественост, расизъм, реч на омразата, такъв тип теми, които не срещат еднолична подкрепа широко в аудиторията. Важно ли е за брандовете да участват в такива дебати? Ами, според мен това е като въпрос дали е важно да гласуваме. Okay. Аз се смятам, че е важно, защото по този начин твоя глас трябва да бъде чут. Или поне ти правиш нещо, този глас да бъде чут. Сега, разбира се, всеки бранд трябва да знае кои са неговите каузи и къде той може да допринесе с присъствието си, с мнението си, с силата си, ако щете. Но няма как да ги оставиш тези теми. Те са част от средата, в която живеем. Ако ги неглижираме, те няма да изчезнат. Те са там, но ние просто, нали, в един момент ще се сблъскаме с някакъв резултат. А за ваксините да не говорим. Нали. Това според мен е тема, която е важна за нас персонално, за бранда също, защото може да се окаже, че няма с кого да го работиш този бранд в един момент. Така че премерената позиция, ясната позиция през каузи, които са важни за компанията и за бранда, да, трябва да има активна позиция и съработничество. Друга много любима моя дума, да. До някъде е свързано ли е това с очакванията на съвременните потребители? Аз често давам пример с Generation Z, това съм така, първо навлизащи на пазара на труда, на пазара като потребители също с покупателна способност, родени след 97-ма година. Имат ли те по-различни очаквания спрямо предходните поколения и какво се изразяват те? Аз смятам, че да. И защо? Първо те по различен начин... Първо се раждат с различен тип информация в главата. Това първо. След това потребяват информацията по много по-динамичен начин, много по-бързо, няма търпение, трябва да се разбере всичко за всичко сега и успяват да го правят. И освен това, това поколение според мен е много по-кауза ориентирано.
много по-мишен ориентирано. Трябва да има смисъл. Такова ми е усещането. Според мен и тенденциите го показват. Един бранд, ако не е разказал коя е каузата, за която той застава и как, шанса да бъде не харесван, но да речем не избран, е много голям. Това е в ДНК-то според мен на това поколение. Просто искат да виждат смисъл в нещата, които правят те лично и съответно които брандовете правят, и това е причина за избор или не, според мен. Добре, ще си позволя малко да ни отклоня в страни с един, може би не съвсем комуникационен анализ, но ако споменахте, че това поколение иска да получава информацията сега, веднага, ако приемем, че това до някъде е и технологично обусловено, тъй като имаме смартфони, поглеждаме на дисплея, проверяваме веднага мобилен интернет, нещо, което във времето, в което, да кажем, аз съм израснал, нямаше дори наченки на нещо такова. Това с обвързването с каузи обаче е малко по-странен феномен. От гледна точка на това, че може би не можем да го възприемаме като технологично обусловено. Какво се случва? Дали е идеализъм на младостта, който ще отмине, или дали просто някакъв тип естествена еволюция на обществото? Според мен е второто. Така мисля. Даже и се надявам да е така. Защото то е логично, нали, логично, много честно е също така. И според мен това води до развитие. Това води до така обогатяване на цветовете, на възможностите, на развитието на обществото като цяло. Това е пак и смелост, и дързост да знаеш, че от тебе нещо зависи и ти можеш да го покажеш. Но вижте какво се случи, нали, с... Не искам да отварям политически теми, но... Няма как. Но той, да, точно така. Видяхме как тези хора точно искат да знаят, че могат да живеят в по-добро място и те имат роля за това. И това според мен е много добра новина. Не трябва да го изпускаме, между другото, защото много лесно така се забравя. Има, така да, по мое наблюдение, има една готовност сред доста млади хора да поемат отговорност за състоянието на средата, в която. Точно. Което според мен е плюс, надявам се да е плюс. Голям плюс е. И не трябва наистина, тази инерция не трябва да се загубва. Иначе е тъжно. Или, просто... Да. Има голяма инерция събрана, голяма енергия събрана, тя е честна енергия, значи като отгоре. И би било много глупаво и изпуснат момент, ако не се отзовем правилно. Да, разчитаме, че няма да се, да се губи. Добре. Бих искал да ви попитам за вашите наблюдения, тъй като вие споменахте, че сте част от международна верига. Да. Т.е. имате наблюдения на други пазари в Европа, може би и отвъд. Къде стои България? Как се справяме ние като комуникационен сектор? Насякъде има любопитни хора, насякъде има образовани хора, насякъде има хора, които искат да отварят широко прозорците и да правят различни неща. Сега човек никога не може да каже... Тоест, ние нямаме причина да се притесняваме, че не сме на нужното ниво. Това, между другото, е нещо, което трябва да научим. Тези млади хора, за които преди малко говорихме, те са достатъчно смели да знаят, че не знаят, и така по-лесно ще научат. Ако ние не живеем с чувство за малоценност, напротив, това ще ни мотивира много повече. Тоест, бих казала, че добрите комуникационни експерти, онези, които си харесват професията и инвестират в главите си, насякъде дават много хубаво качество. Нали, добре е да са повече. Добре е да са повече. Няма как всички да са... Да. Аз, нали, като университетски преподавател, често ме питат как са младите сега и аз. Какво да кажа? Не можем да генерализираме. Има и такива, и такива. Точно. Тоест, има и отлични студенти, има и не толкова отлични. Има отлични комуникационни специалисти в този контекст и може би имаме такива, които имат още да учат.
Днеска, между другото, преди да тръгна, показвах на колегите си колко са брилянтни економист в начина, по който промотират това да станеш абонат. И нещо, което много ми харесва, тяхното послание – Open Doors for Open Minds. Нали, нещо, което е много хубаво казано веднъж, много вярно и свързано с желанието да ставаш по-добър, да си отвориш съзнанието. Да, определено много хубаво послание. Така е. Добре, ще ми се попитам и къде е ролята, каква е ролята на организации като БАПР, като БДВО, т.е. браншовите организации, които подпомагат, може би, развитието на сектора, справят ли се, какво могат да правят още по-добре? При всички положения подпомагат. Смятам, че ролята на двете организации се вижда ясно в създаването на, ако щете, стандарти, на етични, за качество. Много беше хубаво това как се работничаха всички участващи в тези две организации, когато става въпрос за защитаване интереса на сектора, изграждането на по-добрия образ на сектора, мястото му, нали, в обществото. И това е тяхна роля, според мен. Всички, които участваме в тези организации, само трябва да стимулираме този процес. Определено организациите са, така вече, те са естествено организации с дългогодишни традиции, т.е. но до голяма степен зависят от членовете, които са част от тях, всъщност те правят смисъл в тези организации. Добре, аз бих си позволил сега да задам един така въпрос, който провокира до сега полемика и диалог. Как бихте дефинирала вие понятието комуникационен менеджмент? И дали бихте се ангажирала с дефиниция? Няма да се ангажирам с дефиниция. Не съм силна от това. Сигурна съм, че още повече се говоря с вас. Вероятно, вие много точно ще дефинирате понятието. Менеджмент и комуникации би трябвало да вървят заедно. Нали, защото всичко е много свързано, според мен взаимосвързано. И не може да се гледа по-отделно. Има много процеси, които изглеждат извън комуникацията, пък те трябва да бъдат част от този комуникационен менеджмент, според мен. Тоест, пак ще унази дума холистичност и голямата картинка бих е сложила тук. Не знам дали съм точна в това, което казвам, но ще ми е пък интересно да чуя какво вие мислите. Аз съм част от катедрата в Софийския университет, към която е специалността комуникационен менеджмент. Точно така, видях. Стартира преди 3 години. И нашата идея беше, че има една еволюция в комуникационния сектор, която по някакъв начин трябва да се отрази в теорията и в академичния процес. И тази еволюция ние обвързваме много с, именно с менеджерските функции, с стратегическото бизнес планиране в една организация. Съответно и в самата специалност, това, което сме направили, е включва много повече дисциплини от икономиката, съвместно с Стопанския факултет на Софийския университет, т.е. не само факултета по журналистика и масова комуникация. Включили сме също някои дисциплини от правото. Цялостната идея и концепция, която се опитваме обаче да продължаваме да работим по нея, тъй като все пак все още нямаме дори един дипломс, който да е завършил, е свързана именно с това, този процес на стратегическо управление, този процес на преливане между различните форми, маркетингови комуникации, връзки с обществото. Между другото, много често, когато набираме хора в агенцията, аз не държа този човек да е завършил точно връзки с обществеността, трудно тази дума. За мен също, въпреки че това съм завършила. Да, okay. Да, аз, например, съм завършила дипломация. Нали, тоест, не е тая тясната профилираност, според мен, е губи, как се казва, място. Трябва да познаваш повече процеси, повече дисциплини, за да си по-полезен в точно това място, с което започнахме от начало, да си истински консултант в комуникацията, през стратегия обаче, да виждаш стратегията и да подреждаш останалите елементи. Това според мен е в такава дисциплина, вероятно ще екипира много повече специалистите, които биха излезнали. Което всъщност буквално ни отвежда на следващия въпрос.
Ако зависеше от вас, какво трябва да включва обучението в едно висше училище за млади хора, които са решили да се реализират в областта на комуникациите в България? То е малко обучение и образованост. Според мен трябва да се стимулира любопитството. Трябва да се стимулира желанието да не си доволен с един източник на информация, да четеш повече чужди езици, за да можеш да отваряш по-широко прозорци към света. Да, поетично звучи, ама е вярно. Да се стимулира критичното мислене на тези специалисти. Защото ако мислиш критично, ще видиш къде се намираш, какво ти липсва, ще можеш да пресяваш информацията, ще можеш да така да я подреждаш, че да информираш, не да дезинформираш. Много трябва да се инвестира в правилно писане на български и на чужди езици и безкомпромисно да бъде това, защото това издава култура или липса на такава. Тази мултидисциплинарност също според мен, защото пак просто си по-полезен. Първо на себе си, след това на професията си и след това на края на деня твоята удовлетвореност. Добре, много благодаря за този изчерпателен отговор. Между другото, тази ключова думичка любопитство, тя непрестанно изкача в тази поредица интервюта и мисля, че при анализа с колегите ще трябва да потърсим по-задълбочено. Да. Няма никаква координация между отделните ни гости, т.е. Вие не сте гледала нито едно от останалите интервюта и въпреки това тази думичка непрестанно изкача, което е интересна. Ние, например, през дни си влизаме в различни, абсолютно различни сектори, нали, заради спецификата на нашите клиенти и партньори. И ако нямаш любопитство да научиш повече, просто твоя ден е загубен. Няма как да се случат нещата. Именно, да. Да. Добре, за финал на днешното ми интервю, аз ще си позволя да ви попитам, ако провеждаме такова интервю отново след 5 години, какво си пожелавате да се е променило в сектора на комуникациите в България тогава? Ами всички тези неща, които си казахме, че искаме да бъдат в повече, значи пак да ги изборим. Технологична комуникация през всякакви нови канали на протичане на информация, качествена и проверена информация, специалисти, които се гордеят от това, че работят тази професия, а не я споделят така между другото. Много успешно завършени комуникационни проекти, които водят до бизнес резултат. Благодаря ви за това пожелание. Пожелавам си го и аз. След 5 години ще проверим. Точно така. И много е важно човек да харесва това, което прави, защото това го мотивира и така го кара да се развива допълнително. Мисля, че с оглед на обвързването, особено по младите поколения с каузи, е ясно вече, че финансовия стимул не е достатъчен мотиватор. Категорично не е. А той не е устойчив, нали? Това е. Да, това е другия момент. Да. Добре, много ви благодаря за отделеното време. Аз също благодаря, беше ми много приятна дискусията. Надявам се резултатите от целия процес да бъдат добри за вас и да ви стимулират да правите още подобни проекти. Надявам се, че ще бъдат, вярвам на фона на участниците. Точно. Благодаря. Също.